Ами, освен да почваме. Така, значи днес ще ви говоря за генериране на пакети. Първо да кажа обаче, здрави или счупени пакети от различни протоколи, ако се пробвате да ги инжектирате в домашната ви мрежа, мрежата на доставчика ви, на интернет доставчика ви или в офисната ви мрежа, можете много сериозно да изключите нещата. Така че използвайте на своя отговорност. Което ми напомня, че не искам евентуално при демонстрации да фудя мрежата на OpenFest, затова пускам пакет филтър. Който е настроен с следното правило. VLAN 0 е интерфейса, който е вързан за wireless мрежата. Правилото звучи да дропи целият трафик, който евентуално се опитва да излезе от този интерфейс. Т.е. надявам се, че няма да флудя много. Така, моята мотивация да направя тази лекция и да генерирам пакети всъщност е, че последните 10 години съм част от екип, който се занимава с писането на фърмуера, който върви върху тези устройства. Това са мрежови устройства, Layer 3 свичове и съответно софтуера, който пишем, трябва да тестваме по някакъв начин. Нали? В смисъл всички сме хора, всички правим грешки и бъгове. Надявам се, че ще е по-добре. Така, значи, когато се тестват мрежи, евентуално се ползват хардуерни тестери, Agilent или Ixia, обаче едно такова устройство струва от порядъка на десетки хиляди долари и съответно, за да не се хъбат ресурси, добре да се ползва наистина, когато има необходимост за него. Тоест да се правят някакви много хай перформанс, тестове за труп от евентуално да се генерират хардуерно счупени пакети и прочие. За всички останали случаи, т.е. за повечето останали случаи, винаги има начин да си изгенерирате пакетите софтуерно, така че да изтествате примерно как ще се държи един OSPF демон, когато получи невалиден OSPF пакет или пък OSPF пакет, който е Unicast или нещо е такова, нали няма нужда да плащате толкова много пари само за нещо, което лесно може да се случи в софтуера. Така, за какво ще говорим днес? Тоест, част от туловете, които аз ползвам и за които ще ви разкажа, нали, Ping, Traceroute, Telnet, Nmap, предполагам са познати на всички, които малко или повече са виждали мрежа. Така, NetGraph и по-специално един NetGraph модул, който се казва ng-source. Вградени имплементации на протоколи или софтуерни интерфейси, като Bridge, VLAN, VLAN, Trunk или WAC. Trunk е името под OpenBSD, WAC е името на интерфейса под FreeBSD. В Linux мисля, че се казва Interface Bonding. Това, което разказвам, сега се отнася предимно за BSD-тата или BSD-тата, които аз ползвам, които са free и open. Там, където имам информация за съответното нещо, дали го има под Linux, дали работи под Linux и как ще се опитам да ви я дам тази информация, но почти не ползвам Linux и мисля, че на следващия слайд ще ви покажа защо. Така, Ярсиния е също един такъв тул, ще разкажа за него, Nemesis и Lipnet, Hienae, Pierf и Scapy, Netmap, която е една нова подсистема за бързо генериране на пакети от кърнала и Perf, ще спомена накратко за него. И когато не можете да си намерите тул,
който вече съществува, за да ви свърши работата, която искате да ви свърши, винаги има варианта да си пишете ваши умънички тулове на си пърл. Или пък, ако искате да тествате цели сесии, можете да ползвате мрежовия стак на операционната система, която върви на тестовите PC-та, или някакви демони, които са имплементирани в юзерленда, като например така XORP е един такъв рутер пакет, рутер протокол пакет. На първата лекция Йордан спомена, че OpenBSD имат всъщност техни имплементации на по-важните рутинг протоколи, като BGP, OSPF, NTP не е рутинг протокол, но пак е важен мрежов протокол и така нататък. Всъщност нямам конкретен слайд за OS Network Stack и Daemons, но го споменавам за пълнота. Така, значи нека да започнем. Пинг. Това е най-лесният начин да генерирате някакъв трафик, какъвто и да е. Примерно искате да видите, че на устройството от среща наистина се учат някакви MAC адреси в MAC адрес таблицата. Пускате Unicast Ping, поне един нов адрес трябва да се появи. Като Ping има различни опции, с него можете да генерирате така наречения Full Ping, т.е. аз имам пакети към Broadcast адреса на мрежата. Full обикновено работи добре и с опцията Quiet, понеже опцията Quiet спестява принтенето на съобщения на конзолата, а принтенето на съобщения забавя работата на самия пинг. Има вариант да пращате мултикаст пакети, да сетвате разни интересни опции в IP частта на пакетите като source root и така нататък, но всичко го има описано в MAN страницата на пинг. Така, следващо, TraceRoute. Предполагам, че всеки един е ползвал. Значи, TraceRoute какво представлява? Това е един инструмент за проверка на IP свързаност от нас до дадена точка. Обикновено, т.е. типичният начин, по който работи, е изпращайки UDP пакети с нарастващ TTL. Т.е. се почва от TTL 1, 2, 3, 4, като всеки рутер, до който достигне пакет с TTL 0, всъщност отговаря на този пакет с ICMP TTL Exceeded съобщение, цитирайки първите 20 байта, ако си спомням добре, от оригиналния UDP пакет. Обаче във всичките BSD-та, предполагам и в Linux, има опция, с която всъщност може да не се ползва UDP, а да се посочи произволен номер на IP протокол. Това означава, че пинга ви е един бърз, а не пинга. TraceRoute пак е един бърз начин да се генерират IP пакети от произволен IP протокол, които не са много съдържателни, но примерно за да изтествате фаервола, че пуска или блокира пакети за IP протокол 20, това е, нали, върши работа и е абсолютно валиден тест. Така, Telnet, същото като TraceRoute, само че за TCP. По принцип работи на... Това е Telnet клиента, който се опитва да се свърже към сървър на порт 23, но реално вие можете да посочите какъвто и да е порт. Та, в този смисъл един въпрос. Как тествате фаервол, дали ще пропусне HTTP трафик? Telnet към порт 80 към произволен web сервер. Нали? Това е абсолютно достатъчно и няма нужда да отваряме браузър или нещо такова. Да, обаче TCP Trace трябва да се инсталира като допълнителен пакет, нали така? Докато Ping, TraceRoute, Telnet са обикновено инструменти, които ги има във всяка една операционна система out of the box. Нали, не винаги, примерно, имаме интернет, за да TCP Trace, така ли? TCP Trace има и нотка Trace, което е
Значи Windows не мога да коментирам, защото според мен не е подходяща система за мрежово тестване. Linux... така, има съответно други тулове, NSOCAP, HostDIC, можете да изпращате DNS заявки, ARPing, който праща ARP-ове, това обаче също не е ARP. Ping е инструмент, който трябва да инсталирате допълнително, в смисъл не е част от B системите на нито една BSD. Nmap е по-скоро Network Security Scanner, но може да ви свърши някаква работа. Така, това е причината защо не използвам Linux за мрежово тестване. Ами, примерно, TraceRoot не е част от B системата вече. Наистина казвате, че можеш да го инсталираш като допълнителен пакет, обаче това е не особено полезно, когато се опитваш да дебъгнеш, защо нямаш интернет връзка, нали така? Така, значи да преминем към нещо малко по-интересно. NGSource, така. Аз използвам, честно казвам, доста NGSource заедно с TCP Dump. TCP Dump има ли нужда да обяснявам на някой какво е? Така, това е също много важен мрежов инструмент. TCP Dump ви позволява да слушате за мрежовите пакети, които се изпращат или получават на даден интерфейс. Като възможностите са страшно много, можете да дефинирате филтри, можете да принтите само част от пакета, да четете пакети от файл вместо от интерфейс, да записвате пакетите в файл или в DevNull или нещо, което ви върши работа. Един подход, който аз много често ползвам, е да запиша даден мрежов трафик с TCP dump в съответния негов формат в файл, след това да го конвертирам в формата всъщност в binary, чист binary формат, който се разбира от ng-source и след това с една команда същия трафик да го реплейна през ng-source директно от FreeBSD kernel. Значи, ng-source е просто един модул от NetGraph kernel под системата в FreeBSD. Доколкото знам, NetGraph е портнат и също го има и в Linux. Не знам обаче дали ng-source го има портнат като модул и никога не съм пробвала под Linux как работи NetGraph и дали работи. Добре, това е добре. Нали, NetGraph, както казах, е kernel networking подсистема, първоначално написана за FreeBSD, която ви позволява общо взето да се включите в обработката на мрежови пакети на всяко едно ниво в мрежовия стак, което означава има различни модули, които ви позволяват да интерсепнете пращането или получаването на пакети от ниво 2 до ниво 4, което е най-високото ниво, което се случва в kernel. Така, значи, как се ползва точно ng-source? Има един друг модул, който се казва ng-ether, който когато го зарадите, автоматично създава по един NetGraph нод, който се закача за всеки Ethernet интерфейс на системата. Като под Ethernet интерфейс имам предвид Ethernet-like интерфейсите, които могат да са и софтуерни. Това означава всички мрежови карти, всички VLAN интерфейси, всички VLAN като 802.1.qVLAN и VLAN като wireless LAN интерфейс. Съответно, всеки един такъв нод има два хука или две функции, към които можете да се закачите. Едната е входящата за входящия трафик, другата е изходяща за изходящия трафик. И всъщност как се работва ng-source? Ng-source се закача към изходящия хук на ng-ether нода и съответно всичко, което кажете на ng-source да се изпрати като пакети, се изпраща през output хука навън
към мрежовия интерфейс. Така, самата MAN страница има един чудесен пример. Какво? По-добре ли? Добре, значи в секцията за примери на самата MAN страница има пълно описание как точно от raw byte input първо да създадете source node, да му дадете име, да му налеете пакет, при което след това е достатъчно само да кажете ng control името на нода, старт евентуално или старт 1000 и то почва да праща пакетите, които са в кърнала, които могат да са от 1 до 100 или там колкото сте му казали. Всеки пакет завършва с send a file и праща или докато му кажете стоп, или докато не стигне бройката, която сте му казали да изпрати, като съответно другите контролни съобщения, които можете да изпратите на нода, които на ng-source нода са за вземане на статистики, за сетване на рейд, с който искате да пращате, за изчистване на текущите пакети, ако искате, ако сте решили примерно да реплейнете друг стрим или да пратите друг патърн. Така, всъщност съобщенията са малко по-нагоре. Да, взимане на статистики. Можете да кажете на нода, че искате таймстамп във всеки един пакет, искате каунтър допълнително, като трябва да посочите обаче на какъв офсет да са да е таймстампа и каунтъра. Като по този начин можете да го пробвате да ползвате ng source node, като евентуално и брояч за загуби, пакети, които не пристигат наредени като хората. И съответно с малко shell scripting, всъщност ng-source може да се превърне в доста мощен начин да генерирате пакети. Нали, хубавото е, че за да почнете, т.е. генерирането на пакети изисква изпълнението на един единствен систем кол и понеже датата за пакетите е в кърнала, всъщност изпращането е много бързо. Така, това е някакъв скрипт, който съм написала и който примерно генерира 255 почти еднакви пакета, само с сменено source и destination IP. Между другото всички сорсове, които съм писала, свързани с неща, споменати в тая лекция, ги има качени в интернет, така че можете да ги намерите, да ги разгледате, евентуално ако решите, че ви вършат работа, да ги ползвате. Нещата, които не смятам за достатъчно сериозни да публикувам под BSD лиценз, публикувам обикновено под BearWare лиценз. Ако не знаете какво е това, правете каквото искате с сорса, ако ви харесва, можете да ме почерпите една бира, ако не, няма проблем. Така, значи в някои ситуации обаче искате примерно да имате full STP capable PC, който да тествате срещу switch-а или
рутера или някаква друга STP имплементация. В този случай можете да ползвате директно STP имплементацията на бридж интерфейсите. Ако искате да пращате трафик, който е VLAN тагнат, можете да креетнете VLAN интерфейс със съответния таг и съответно да пуснете пинга през него, а не през физическия интерфейс. VLAN и NG Source също така могат да се комбинират, за да пращате трафик, който е дабл тагнат или трипл тагнат. И такива интересни неща. SVLAN е същото като VLAN, само 4 тайпа не е 81, не е 8100, е 88A, мисля, че не съм сигурна. Просто е различен етер тайп и всъщност го има само в OpenBSD. Да отбележа, че NetGraph в OpenBSD няма. Така, трънк или лак интерфейсите можете да ползвате, ако искате да тествате WhatsApp имплементация или пък как се държи един трънк интерфейс, който е всъщност виртуален интерфейс, в който има няколко физически. Тап интерфейса също може да върши работа. Аз го ползвам, когато, примерно, искам да тествам трафик между две виртуални машини. Така, и минаваме на следващия тул. Ярсиния е много интересен инструмент, с който може да генерирате пакети от някои Layer 2 протоколи. Нали, съответно се поддържат Spanning Tree, Cisco Discovery протокол, Dynamic Trunking протокол, който е също имплементация на Cisco, DHCP пакети, Hot Standby Router протокол, пак VLAN тагнати пакети, .NO HX пакети, InterSwitch Link, това мисля, че беше за Multi-Chassis Slack, контролния протокол, VTP е пак VLAN Trunking протокол. Ярсиния има три начина да, всъщност четири начина да работите с инструмента. GTK графичен интерфейс, NCurses интерфейс за работа от конзола. Можете да пращате пакети директно с съответните опции на командния ред или можете да ползвате NET клиент. Има готови, дефинирани сценарии за мрежови атаки на ниво 2, които можете да изпълните с Ярсиния. Лично моето предпочитание е NET клиента. Сега ще ви покажа. Той е много, клито му е много подобно на Cisco кли или клито на всеки един мрежов, на всяко едно мрежово устройство. Така се стартира демона, който чака съответно завръзки от клиента. Паролата за Enable Node е ето тази. Не се вижда, предполагам. Тя е Томак с латинско си. Това ми отне известно време, докато го намеря. В смисъл, че root някакси логично е едно от нещата, които пробваш, обаче не е и това. И съответно тук, като всяко едно Cisco Clean, можеш да изпълняваш show команди с shift и въпросителна ти излизат всичките възможни опции, например show STP attacks. Това така няма дефинирана атака в момента и статистиките не би трябвало да покажат нищо. Добре, нека да конфигурираме нещо. STP атака. Всъщност така се сетват STP параметрите. И така, това
тук са ви готовите предефинирани сценарии на атаки. Естествено, ако искате просто да правите някакво видео, което е с коректни или некоректни параметри, ще ползвате нещо различно. Упс. И съответно в момента върват някакви спанинг 3 BPD-ута. Но според мен с недостатъчно голям рейт, че да предизвикат denial of service. Така е. Получихте някаква представа как се работи с клито. Следващия инструмент, който, за който искам да ви кажа, е Nemesis. Значи, това е едно програмче, което ползва RollSockets, за да изпраща IP пакети. При него, доколкото аз знам, единствено има опция да изпращате пакети от командния ред, като протоколите, които той, които Nemesis поддържа, са ARPDNS, Ethernet, ICMP, IGMP. Като понеже аз съм си играла най-много с IGMP, държа да отбележа, че IGMP е само версия 2. Имам някакви пачове, които добавят support за версия 3, ще са качени на линка, за който ви споменах. Така, порта, който аз имам инсталиран в FreeBSD 9, FreeBSD current от преди половин година. OSPF пише, че не се поддържа.
Въпреки, че на сайта им на SourceForge те твърдят, че поддържат и OSPF, макар и не всички опции. Поддържат също и RIP, TCP, UDP пакети. Упс. Тук става нещо. Така, лоша работа, защото... може ли да ползвам нечи друг лаптоп, за да довърши презентацията, че стане интересно? Може да се сядам. Да. Имаш ли интернет? Май да. Добре. Мишо ми разправя се за DCP-то, че ако не пуснеш сега на време, пада. Ами... Искаш ли Linux? Да. Не, Windows не ще мърси. А може ли да ми отвориш браузър? То може и да живна, но... Ама нямам брък. В смисъл? Това е за бойка. Упс, какво става? Да, да, да. Не. Добре. Съжалявам, случват се и такива работи. Всъщност аз, за разлика от доста хора, ползвам FreeBSD Current. Винаги съм с Current, с много дебъг информация, с мои някакви допълнителни неща. Така че от време на време се получава... мисля, че графичният драйвер заби, случва се от време на време. В крайна сметка това са рисковете на кърента, но пък мисля, че след като ние го правим, трябва да си го страдаме, включително и бъговете му. Да, слушам. За тези това, които показва, бях някой да подръжа нещо по ML, примерно, или IPv6. Значи аз имам още да... още тулове да покажа, има. Добре. Искам да ни го пуснеш, да. Така трябва ми браузър. Hmm?
мине аз. Аз бях по... Добре. Добре, ще я караме така, за да не губим повече време. Така, значи следващия тур, на който попаднах аз наскоро, се казва Хенае. Който работи само, т.е. се предполагам, че са тествали само под Linux, защото първото, което е, няма BSD пакети. Сорсовете можете да изтеглите от SourceForge. И съответно в сорсовете има такива линуксизми, като това, че разчитат, че всички библиотеки ще са инсталирани в юзер lib, а пък header файловете ще са в юзер include, но в интерес на истината от сорсовете сравнително лесно да изложите това да се компилира и да се инсталира под което идея от BSD-тата. Всъщност бекграунда на слайда е аутпута от компилирането на Хенае под OpenBSD. Те по принцип са много параноични, когато става въпрос за използването на функции като сътъра, копи, сътъра, КМП и прочее, и предупреждават, когато видят такива. Явно в Хенае има поне няколко места, на които се ползват. И съответно техният компилатор не хареса особено много Тула. Защо го казвам? Не знам дали забелязахте, обаче това, което ви показах до тук, всеки един от тия инструменти стартирах с sudo, т.е. необикновено винаги писането на пакети layer 2 през BPF, през PF пакет, roll-IP пакети през roll-IP socket изисква привилегии на root потребителя. А миналата година не знам колко от вас са били на OpenFest, но имаше много интересна лекция на тема Vulnerability Sinda Vulnerability Scanners. Тоест, изпълнявайки такива инструменти с привилегиите на root потребителя, евентуално прави вашата система по-уязвима към съответно атаки към вас.
казвам, това са протоколите, които Хенае поддържа. Подобно на така, за разлика от тирсиния, тук няма кли. Като пакети можете директно да изпращате от командния ред с различни опции. Евентуално има QT фронтенд, но аз не обичам да ползвам графични интерфейси, особено за нещо като пращане на пакети. И това е пример за изпращане на един PPPoE пакет през даден интерфейс. Така. Следващото нещо, за което искам да ви кажа, хората, които питаха за IPv6 и тръгнаха, а това е техният тул. Така, скапи е нещо интересно, което аз гледам доста време. Те твърдят, че Powerful Interactive Packet Manipulation Program written in Python. За съжаление, за да го ползвате, се предполага, че поне малко от малко поназнаевете Python и знаете как да го ползвате. Пък аз, когато почнах да го гледам, не попадах в тази категория. Скапи всъщност е нещо като маскировка на интерпретатора на Python, като позволява интерпретатора да разбере Domain Specific Language, който е дефиниране на мрежови пакети. Скапи всъщност ви позволява много бързо да правите коректни или не чак толкова коректни или пък някакви странни мрежови пакети. Един пакет може да IP пакет или UDP пакет можете да дефинирате с един ред код на Python, използвайки скапи. Има страшно много функции, можете да дефинирате свои пакети, да подслушвате пакети на даден интерфейс, чутите пакет, да ги записвате, съответно да променяте чутите пакети. Казах ли, че Python, за мен е минус това, че не... Не се чувства много добре с Python като език за програмиране. И другия минус е, че Python е интерпретируем език. И няма Python, Java, Ruby, няма как генерирането на пакети от техните интерпретатори да е толкова бързо, колкото генерирането на пакети с C-код или още повече генерирането на пакети от кърнела. Просто няма как да стане. Така че скапи е много, много хубав тул, но имайте едно предвид, че ако ви трябва нещо като доста по-сериозен рейд, няма да можете да го постигнете с скапи. Леер е дефиниран като... Всеки протокол е дефиниран като някакъв скапи леер. Това са само част от опциите. С тази команда към интерпретатора, съответно, той ще ви листне абсолютно всички опции, които имате налични. Страшно много се препоръчвам ви да ги видите. Нали, output е 6 екрана. Това е списък от командите, които скапи поддържа. Значи, отдолу нагоре можете да правите trace route, можете да изпращате и получавате едновременно, с тази команда изпращате и получавате едновременно пакети, които са LR3 пакети, можете да си внесете, прочетете пакети от pickup файл, pickup или cap файл, което е... формата, в който TCP Dump и Wireshark записват пакетите. Съответно, така можете да принтирате пакета в 16-тични числа. FUS е функция, която всъщност, взимайки един валиден пакет на произволни места, в пакета пише някакви неща, които не са чак толкова валидни. Т.е. така можете да генерирате некоректни пакети и да кажем да тествате как едно приложение се справи и с такива. Да фрагментирате, corrupt, т.е. Пак да променяте валидните пакети в валидните байтове в един пакет, валидните битове. Съответно,
Има и още, но командите, които аз съм изпуснала, не са чак толкова много, колкото самите протоколи. И това е един пример, как можете да изпратите пакет с капи. Така дефинирате един пакет, който е, така, който е HTTP върху TCP, върху IP, върху Ethernet с дефолтните стойности за повечето полета, които са, нали, вече трябва да се провери документацията, но примерно всъщност трябва да се види документацията и тук с следващото извикване, с извикване на командата SendP, изпращате от тези пакети с IP Destination Address 1234, 4 броя пакети, които имат TTL от 1 до 4 през интерфейс VLAN 0. И изпълнявайки командата, SCAPI ви казва, че изпратил 4 пакета. Така, не остана време да напиша собствен SCAPI клас. За мен е домашно, за вас, ако ви е интересно също. Така, следващото нещо, за което искам да ви разкажа, NetMap е една нова, споменах вече, нов фреймворк за генериране на пакети и получаване на пакети в кърнала. Като метода, по който те са очаквали да постигнат перформанс, е като намалят системните извиквания от юзерленда към кърнала. Съответно, с NetMap фреймворка или девайса може да работите като отворите един файл дескриптор към Dev NetMap, който съответно работи с няколко IO каталата. Значи с това IO катала съответно байндвате или разкачате съответния интерфейс от network стека на операционната система и оттам нататък този интерфейс работи само с NetMap. Между другото, това означава, че трафика генерира с NetMap през този интерфейс не се вижда през TCP dump. Аз също, когато си играх с него, бях чудена, но наистина е така. В смисъл, аз сетапа, в който тествах, е една виртуална машина с FreeBSD 10. Между другото, за да ползвате NetMap, ви трябва FreeBSD 10 бета, в деветката го няма все още. Или всъщност по някакво време в кърната се появи, но в последствие се промениха някои от IO каталатата, имената на структурите, така че ако искате стабилен NetMap, ви препоръчвам FreeBSD 10 Beta 2 или всъщност официалния релиз, когато е готов. Сетапа, в който аз тествах, е FreeBSD 10 Beta 2 в виртуална машина и на интерфейса там не се чуваше абсолютно никакъв пакет. Когато съответно виртуалната машина беше байната към Ethernet интерфейс на хоста и когато пуснеш TCP dump на Ethernet интерфейса на хоста, вече се виждаше реално, че това нещо праща пакети, то праща пакети с рейт от сорта на 100-200 хиляди в секунда. Така, съответно, IO каталатата, с които се ползват за да се контролира NetMap фреймворка, не са блокиращи. Недостатъка е, че за да ползвате NetMap, мрежовия интерфейс, с който искате да го ползвате, трябва да има написан NetMap support. В FreeBSD в момента интерфейсите, които поддържат NetMap, са ето тези. Общо взето Intel Gigabit, Intel 10G и Realtek Gigabit интерфейса. Но, пак казвам, няма никакъв проблем да имате виртуална машина, в която емулираният интерфейс да е RE или M и съответно там да ползвате NetMap.
Така, значи Nmap, самия фреймворк има написан трафик генератор и съответно трафик ресивър. Като това са опциите на, на пакет генератора. Имате възможност да кажете брой корове, на които искате да Nmap да работи, брой тредове, като съответно част тредовете биват мапнати към един процесор, така че да няма контекст свичинг между тредовете, като нали, се надяват това да е по-бързо. И съответно, другите опции мисля, че са... А всъщност, за да ползвате CPU Affinity, трябва и CPU ID да посочите. Въпреки това, аз реших да си да го пробвам как точно работи. Евентуално, ако се налага да се праща някакъв по-екзотичен трафик от това, което техния генератор съпортва. Така, тук съм дала основните колове, които трябва да направите. Всъщност, изпращането на пакети се случва тук при пол-кола. Този IO каталог кол се използва за синхронизиране на буферите между кърнала и юзерленда. Значи, така, какво се случва? Отваряме DevNet Map девайса, копираме името на интерфейса, с който искаме да работим. Системното извикване трябва да посочи правилната версия на NetMap API-то. Както споменах, те го промениха поне... Мисля, че последната версия 4, по спомен. Така, взимаме информация за интерфейса, който ще вържем, към който ще вържем Nmap, и тази информация ни трябва, за да може да отворим share памет между юзерлендския процес и кърнала с съответния размер. Т.е. трябва да знаем размера на паметта преди да направим map кола. Съответно, искаме да пишем и да четем в тая памет. Тя е шерната между нашия процес и кърнала. С това извикване връзваме, разкачаме интерфейса от network стека на хоста и почваме да го ползваме за NetMap. С NetMap Framework, така, значи това е подготовка за извикването на пол. Казах тук, реално се изпращат пакети, и ако в някакъв момент трябва да синхронизираме буферите между кърнала и юзерленда, ползваме това и окатала. Пълният код, който може да се ползва за пакет генератор, е следния. Презентацията има линк към това място, ако решите да пробвате. Така, и първ... колко време ни остава? Предполагам, сте чували за него. Много често се ползва за throughput тестинг, като може да го ползвате с UDP или TCP стримове, съответно работи като от едната страна на мрежата трябва да има клиент, който да праща трафик, от другата страна на мрежата има сървър, който получава трафика. Може да се ползва за тестове, трупо тестове само в едната посока от клиента към сървъра или двупосочно от клиента към сървъра и от сървъра към клиента. Така, тук може би е хубаво да спомена, че стария iPerf версия 2, на който последния му стейбъл релиз е от юли 2010 година. Е това, предполагам, е това, което аз съм ползвала, е това, което повечето от вас са ползвали. Има нов PRF 3, който е, който всъщност няма нищо общо с стария, е изцяло пренаписан. Кода е това, те все още нямат стейбъл релиз. Кода на iPerf 3 може да намерите на Google Code и да го изпробвате, като бета версия има от март 2013. И съответно, смисъл, iPerf 3 с клиент с iPerf 2 сървър или обратното няма как да се работят. Просто начинът, по който генерират стримовете, явно е различен.
И така, ако нищо от това, което ви показах до тук, не ви върши работа, можете да си напишете ваше програмче на C, което отваря някакъв сокет и изпраща пакета, който вие искате. Можете да го направите и за performance reasons, или пък да кажем, че нямате нямате кепчер на пакет, който да инжектнете в NG source нода и ви трябва да изгенерирате няколко такива, преди да им направите много копии и да почнете да ги пращате по-бързо. За в такъв случай може да ви се наложи да напишете малко код. Така, опциите за изпращане на пакети от C програми в Linux и в BSD са общо взето през Barkley пакет филтъра за Ethernet пакети или през PF пакет сокет, който за съжаление в момент все още го има само в Linux. Нито едно от BSD-тата не поддържа PF пакет сокет. Така, PF пакет сокета всъщност работи в има два различни мода. Единият е сок DGRAM, а вторият е сок RAW. Разликата между двата е, че когато ползвате сок RAW, трябва да билдвате и Ethernet хедъра на пакета, докато при сок DGRAM можете да почнете директно от IP честа. И съответно пак тук. Една програма в 20 реда, която праща предефиниран пакет като хексбайтове. Така, за IP пакети вече евентуално може да ви се наложи да контролирате различни сокет опции. Тази книга е библията, когато става въпрос за мрежово програмиране. Горещо препоръчвам. Това са малко препратки, ако ви е интересно, полезно четиво, според мен. И въпроси? Някой? За NG Source? Да. Нали може да слуша за NG Source, понеже разбрах, че може да слуша при inbound и при outbound, т.е. преди inbound и преди outbound. Ползва ли се това с цел на сорса да се сложи да слуша pre-unbound, а на destination да се сложи да слуша pre-inbound и да гледаш? NG Ether има двупосочно inbound и outbound. Ако искаш да записваш трафик, трябва да се закачиш към NG Ether inbound. А NG Source се закача към NG Ether outbound и по този начин само праща трафик. Да, това ми е ясно. Въпросът вече е дали целта е да го правиш това и на двете машини, които участват в комуникацията, или да го направиш само на една. Тоест да мога да не ползваш на втората машина, примерно, към която отида трафика TCP dump, ами да ползваш същия тул. Ако искаш да гледаш там, какво се случва, какво пристига. Не може да се ползва TCP dump. Ето това, с което слушаш. Някой друг? В такъв случай благодаря ви и това е URL-ата, от което е достъпна презентацията и съответно и сорсовете.